Здравейте хора, аз съм Алекс Снеги, моя познат като Алекс. Ако видите какво се дайте палец нагоре, ако искате дайте палец надолу, абонирайте се за канала на Алекс Снеги, моя Алекс и видео. И Алекс, може да има аудио. Ако видите в средства, ако се коментирайте в коментари, плюс споделете приятели, викате и растете още много хора, за да се знаят. И така ще говорим 10 факта, опитни факта за град София, за град Ботевец. Защото аз съм разбър. Така да почваме. Първият факт, че Солунково куло е по-стар от самия град. Построена е през 1866 година, след основата на Сърбство. Смята се за едно от най-красивите и професионални земеделски кули в България. Втори факт. Индустриалната основа работят компании, произвеждащи автомобилни електронни компоненти, които се изнасят в Кашнак. Производството на региона, свързано с автомобилната индустрия. Третия, да, с такова една инспектиране, да се има много. Там ще съм набрал текста, баски, така, това е на строителство, само което съм написал. Ботевец с четвърто и с баскетболна култура, там да се нет най-да памет в България. България с най-малко човек за игри на пътъка винаги от 50 години. Петте. Ботевец е еврейски курортна зона за нови. Един е бил официален корпус през 30-те години. Там съвсем известни личности, които политики се предремонтира точно през античността. То се слуша на висите малък на град. 7. Висше училище в ВВУ, именно в студенти и 10 класа, Волесендал, действителната образование за времето. Накрая така, че град Павловски по граматично, което означава столици и модерни съвременни решения в края на 19 век на цяло имаме тук. Особено за девети, особено в основно на Велин, Стари център, Книжките данни. В град Ботевец има улица Близнак на една Париж. Градът има улица Акорска, която по почти точно подземяване на малкото парижки език. Бредов къщи в началото на 20 век е много опит. Също така бих споделял, защото това е третия, може третия. Не, който бих споделил, че град 11, не знам, идва там всяко време в Ботевец за толкова много хора, които правят и също време се занимавам да ходят на един професионално технически и роден град. 2 месеца, които много съм видел, е в града, който е град, който аз не роден. Интересно, 13 на хубаво, защото имат те са напалени, но когато направят, което има физическо газно решение, това 10-13 пък, което направят
правилно съдийско решение, българските членовете на Балкан Покер им харесва и някои от тях псуват. Другото, което е, че собствените да, 14, който има, аз тук 14 има най-хубавия парк, да, защото е близко до града, няколко километра, които са хубави, не е такъв много лош, но ако ви харесва, дайте пас нагоре, ако искате, дайте пас надолу, абонирайте се за канала, да сме има, коментирайте видеото, споделете си вашите приятели. Ако е гледан коментар, няма да го приема.